И здравейте, ютубъри, аз съм ProGamer TV и днес снимаме на играта CSGO Case Clicker Simulator, да ви се похваля, да ви кажа какво първо се прави. Тапвате тук, правите пари, отваряте кейсове и си гледате късмета какво оръжие ще ви се падне на Knife или нещо такова. И докато да ви се похваля, днес спечелих 3 от най-яките оръжия в самата игра. Сега ще ви ги покажа, но първо да направим 10. Спирам докато. Да, ето направихме 13 и сега да ви се похваля. Еквипмента, тук съм си ги локнал, значи това са ми моите айтеми, които съм ги печелил. Няма да ви се хваля с тях. Няма да ви се хваля с тия айтеми, защото те са някакви тъпи. Но вижте, сега вижте това, което ще ви се похваля. Локнатите ми айтеми. Knife, байонет, доплър за 295 евро. Минимално износен. Не е факторен, но пак е добре. Вижте какъв е готин. МК на Hyper Beast 15 евро. Ако съм забрал да ви кажа 295 евро. Почти 300 евро. И Gary R. Cheater Box. Много як. Много се кефа на това, защото днеска за първи път я почнах да играя тази игра. И така, направихме 13, отиваме в шопа, взимаме Random Case. Да се падне хубав. Winder Offensive. Добре. Взимаме още един кейс. Shadow кейса! Това е много добър. Добре, спирам видеото за малко да направим такова, да направя 5 евро, за да мога да отворя. Имаме ги 5 евро. Ето, отиваме да ги отваряме сега. Shadow кейса, отваряме го. Лата, който ще се падне, да има найфка. И да я взема. Не бе, майко, как изпуснах Shadow Danger. Майко ми. Фактор е ни обрал. Winter Offensive Case. Не знам тук да има нещо. Мога да изгледам да има. МП9-ката, тя е хубава. Rose Iron. Евро 2 имаме. Но нищо. Добре, спирам клип, ще направя пак 10 евро и пак продължаваме. И да, ето ме с 13 евро, отиваме в шопа, рандъм кейса, дано да е хубав и да спечелим от него найф или нещо яко скъпо. Браво кейс, никога не ми се е падал да ви кажа. Breakout, Марисо тук. И този. Много да е хубав. CSGO Weapon 2. Добре, отваряме Breakout първо. Че е по-хубав. Нищо, аз казвам. Тук сме 30 минути, е по-хубав. Та нова кой за малко не ми спадне трети път. Хазард, Urban Хазард. Той също е хубав. Добре, давайте да не остане. Не, нищо. Добре. 85 цента. Добре, аз пак паузвам, за да мога да направя пак 13 евро и да отворим по-хубави кейсове. Не тези вангуарчите, тези смотани кейсчета. Окей, почвам. И започваме, направих. Добре. Мога ти си да е хубав кейс. Мога ти си да е хубав. Ще изкръща, ако получа нож. И спорт. Summer. Не знам. Някъде е хубав, до някъде не е. Диплома втори път. Не, спорт.
Втори спорт с нищо, отваряме ги двата кейса и спираме видеото до тук. Едно. Супер. Папа Бизон. Бустерика. Общо се да ви кажа, мисля да отварям Chroma кейс. Няма да бъде това. И нека започваме. Нищо искам пред вас да спечеля ножка и затова започвам пак да тапвам. И ето ме, завърнах се с 20 евро и сега започваме да отваряме кейсове. Шопа. Мисля да купим 3 кейса този път. Да, 3. За жалко е хрома. Не е много за жалко. Ще тапвам, за да може да го... Да ми спан червения. Или бравото, или феникса. За малко револвера, видяхте ли? За малко, точно за малко. Майко, какъв късмет, съм тъп. Барикатърчета. Колко евро имаме? 8,13. Айде четвърти да отворим. И после ще отварям. Мога ти се револвера, ако имам. Мога ти се. Ако не Shadow, ако не е Winter. Феникс, супер. Отивам да ги отваряме. Кейсис. Отваряме първо Феникса. Нищо е най-ефтин. Но много хубаво. Не, тук няма нищо. Добре, айде, чао. О, фама Стар Трак. Сержант. Супер. Пак спрям видеото, отивам да тапвам. Ето ме пак, здравейте, с 14 евро. Пак реших да купим кейс. Дано да бъде хубаво. Такъв винаги съм мечтал, никога не съм отварял. Нека го отворим. Майко мила, тук да има нещо. О, един! Но сега не виждам яки скинове. What the fuck? What the fuck? Вау! Найф, флип найф! What the fuck? Майко мила! Хора, много ви благодаря. Няма да се повече кейси в това видео. И до скоро!